Здравейте, здравейте! Здравейте, здравейте! Започва играта, познай коя е тази дума. Днес търсим нещо лятно. Търсим дума, която означава лека, лятна, отворена обувка с 8 букви. Ето, това е думата. Д, ланга-лунга, ланга-лунга, ланга-лунга. А, наградата е ходене на моренце. Само 3 100 импулса на минута. Д, харта-хурта, харта-хурта. А, прилича на чехла. С нея се влиза в банята, с нея се ходи на море. Звънете! Ало, слушам ви! Ало! Ало? Да? Ало? Да! Думата е допара. Как? Допара. Шо аз с допарата си влизам в банята, с допарата ходим на море. Не, вие не сте разбрал. С този предмет се ходи. Гумена, лека, лята, чехла, да ланга-лунга. Звънете пак, следващия. Ало? Да. Обажда се Вълко. Да? На Галено ми викат Вълю. Баба и дядо ми казват Въчко. Но само мама ми казва Въци. А пък всички приятели ми викат Олигофрен. Значи ме считайте за ваш приятел. Защо се обаждате, скъпи приятелю? Ами обаждам се да чуя как ми звучи гласа по телевизора. Чухте ли го? Да, гадене. Чудесно. Следващия, търсим лятна обувка за плаж. Второстепенната й функция е да шляпате мухи с нея, комари, бръмбари и други насекоми. И така, слушам. Да. Ало! Да. Другарка! Как? Другарка? Моля, с другарка ли шляпате комари и мухи, господине? Не, но бих шляпнал някоя другарка, защото си търся другарка в живота. Може и да е долтониска, и доячка, може да е долнопробна, но най-важното е да е домакинка. Не е нито една от тези. И тук не е море от любов. Но пък наградата е ходене на море. Даваме я, ако познаете думата за лятна лека обувка, докато ходите, с нея прави пляк. Д, ланга-лунга. А, слушам ви, следващия. Ало? Ало? Да. Бабо, дай ми 15 лева до заплата. Не съм баба ти. Дядо, моля те, дай ми 15 лева. Връщам ти ги на заплата. Не съм и нито баба ти, нито дядо ти. Любими Войчо, да поздравиш баба и дядо. А имаш ли да ми дадеш 15 лева до заплата? Не съм и Войчо ти, аз съм твоята майка. Майка ти стара. Съм аз. Следващия, търсим дума. Д, ланга-лунга. Ало? Ало. Да. Пак сама... Не ви чувам, прекъсвате. Може да е и... Моля? Ац. Даскалица, бе. Даскалица. Простете, господине, но вие явно сте малумен. Тук търсим нещо лятно, удобно и меко. Добре, значи дебеланка. Да, може и дебеланка. Не може да е дебеланка. Колеги, затворете му на тоя. Следващия. Ало? Да. Думата е бъс. Не е бъс. Значи въз. Не е въз. Значи А, Б, В, Г. Не. Колеги, моля си, какви са тия задници, как се обаждате представено ви? Затварите ми тези хора, бе. Търсим лятна чехла. Започваме на Д, завършва на А. По средата има жапанк. Само за 3 стана импулса минута. Наградата е огромна. Ходене на море. Ало? Тихо там. Ало? Да. Има една дума и тя е диктатура. Една дума е един диктатор. Само диктатура ще оправи България. Трябва учените от БАН да съживят Тодор Живков. Да видите как ще дръпне държавата. Ще скокне като лув. Добре, господине, вие отивайте към БАН да им кажете, но оставете слушалката отворена. Така за късмет. Добре, тръгвам. Тръгвайте. Диктатура. Точно така. Айде, следващия. Лека лятна обувка. Наградата е синя, мокра и огромна. Моренцето. Ало, пак съм аз, дето си търся другарка. Трети път звъне за щастие. Трети път майка и баща. Търся другарка, може и да е депутатка. Да ми звънне на 0... Стоп! Затворете му на това! Идиот! Следващия! Ало! Я ли съм? Да, вие сте следващия идиот. Зрител, ало!
Значи искам да поздравя цялата компания в кръчмата при Пръчо, в град Бузоград. Пуснете песента на певицата Груда Попотева, яр си качмака, друж си с баджака. Тук ние не пускаме песни. Тук ние точим импулси, а търсим думи. А и Бузовград не е град, а е село до Казанлък. Как да не е град? Завършва на град. Завършва на град, той Козлодуй завършва на... Няма да казвам на какво. Ама не е това, което не го казвам, нали? Следващия. Търсим обувка, с която... Джапа. Като вървите, наградата е ходене на море. Ето. Дъла-галу-гала-галу-гала-гула. Ало. Ало? Да. Ти го там. Ало? Да. Думата е дибидюса. Защото на мене ми викат Вълко дибидюса. Джапам си гол и бос дибидюс навсякъде. Стига екскибиционисти, идиоти, простаци, колеги. Последният зрител пускайте, ако той не познае ходенето на море, остава за мен. Слушам. Ало. Ало? Да. Думата е джапанка. Да, точно така. Браво, думата е джапанка. Печелите голямата награда. Ходене на собствени разноски на море. С тези уникални китайски джапанки. Те са за вас. За нас остават мишевите нищожни 7000 импулса, събрани от вашите телефони. Не ни жалете, обаждайте ни се, звънете и не затваряйте телефоните. Пак ще се видим. Чао! Ау, скъпи, пак съм аз. Тава за баницата купили. Бе, каква тава, бе? Престани да звъниш на този безбожно скъпи телефон, импулсен. Затвори веднага, че трупаме сметка, бе. Ти малум ли си? Спокойно, да, аз звъня от съседа. Чакам те там. От съседа? Тогава остани на линия. Да натрупаме малко сметка, той без това ми дължи едни пари. Айде, не затваряй. Уважаеми зрители, звънете да ви сурвакам, да ви наградя с 10 000 лева. 10.